Musom işte, musom işte. Edin Paraklis u чудващо приятен. Знаете, че аз не си падам по църквите, но не можеш да отричеш красотата и естетиката. Два полна. За едно село, това е много красиво, много красиво, много издържано, без излишен шум. Ето, погледнете, кой му е сетил тук от тези турски керамиди да направи това нещо. Ето там още пълни. На свобода. Едните затворени, другите. Корона. Учудващо място. На Свети Георги. Преди време, когато контактувах с Свети Георги през нашия сестрейшън и го помолих да стане мой застъпник, мой закрилник, и от време на време с най-добро чувство си мисля за него, за светията, който е брат на преподобна Стойна. Вижте въображение. Да го намериш, да го сгубиш, да го поставиш така. Едно време с пренебрежение се поднася към такива ангели, свети и вика си, че са глупости, обаче се оказва, че не е точно така. Глупости има и те ходят на два крака. Здравец. Глупости има и те ходиме на два крака. Спокойствие витае тук.
спокойствие, от което всички се нуждаем. Отчаиващо. Знаете, не си падам по църквите, но не можеш да отречеш красотата, естетиката, спокойствието. Ако мога да ви запозная с човек, който го ступани с това нещо, но вижда го преди малко. Някъде го загубих. Мадара. Мадара, ма. Дар, син. Дан, син. Ра, Бог, Господ. Мадара. Мадър, майка. Ако някой път дойдете в Мосомище, бийте се от тук. Няма да останете разочаровани. Вижте, всичко е пипнато. Дори и шумата, която е паднала, това е днешна шума, най-вероятно. Вижте, подкастрено, оформено. Това нещо може да го направи само човек, който има любов в себе си. И то не е за пари. С парите работи не се правят. Правят се с любов. С едно усещане, което идва отвътре, което е много хубаво и светло, тихо, спокойно. Поднята молитва. С удоволствие ще ви показвам това място, където
Изключено. Независимо, че не съм по църквите и по параклисите. Не мога да не отчита това, тук е естетиката. Сред природата. Бог не е в църквите и в параклисите. Бог е нам в сърцето, в сърцата. Не ти, Боже, що си в небесата, ти си, що си нам в сърцата, казва е поетът. И не е сбъркал. Ето го Бог. Слънце. Ра. Ма. Да. Ра. Мадър. Мадара. Родение от слънцето. Вижте какво е интересно дърво. Без да ви внушавам вяра в попове, в църкви, ако някой път имате път към Мусомище, убийте се в това хубаво, красиво място. И след това се обърнете към слънцето и кажете Ра, слънце, радост. И се радвайте, защото слънцето носи радост. Светъл ден.